Какво представлява МС? По-доброто разбиране какво представлява МС ще ви помогне за по-доброто адаптиране и справяне с всекидневието. Важно е да знаете как функционират засегнатите от МС органи и части на тялото ви. Мозъкът и гръбначния мозък заедно формират централната нервна система и изпращат сигнали до останалата част на тялото. Така вие се движите, мислите и използвате сетивата си. Представете си, че нервната ви система е голяма мрежа от електрически кабели, а мозъка ви е централата. Тези кабели се състоят от нервни клетки, които в по-голямата си част са обвити в мастно подобен слой, наречен миелин. Миелинът е като изолиращата обвивка на електрическите кабели, която предпазва нервните клетки и позволява сигнала да протича през тях. При хората, страдащи от МС, имунната система уврежда миелина, като създава субстанции, които го атакуват. Това означава, че нервните клетки не са така добре предпазени. Това увреждане може да намали предаването на сигналите между мозъка и другите части на тялото, което поражда симптомите на МС. Причината, поради която някои хора заболяват от МС, все още не е напълно изяснена и може да е комбинация от фактори. Независимо от това се знае, че МС не се предава от родител към дете. МС се среща по-често, колкото повече се отдалечаваме от екватора и се смята, че е свързана с нивата на витамин D. Пушенето може да увеличи шанса от развитие на МС. Възможно е някои вирусни или бактериални инфекции да увредят миелина и това да отключи развитието на МС. Инфекциите също може да влошат пристъпите. Няма доказателства, че диетите или упражненията са свързани с развитието на МС. МС се свързва с симптоми, които се различават при различните хора. Някои от по-често срещаните симптоми са чувството за загуба на равновесие, загуба на координация, непохватност и проблеми с походката, скованост и мускулни спазми, изтръпване или мръвучкане, умора и изтощение, остра или хронична болка, проблеми с уринирането и изхождането, сексуални проблеми, проблеми с говора, проблеми с зрението, проблеми с мисловния процес, концентрацията, запаметяването или пропуски в паметта, депресия, тревожност или промени в настроението. Тъй като симптомите се различават и няма специфичен тест за МС, поставянето на диагнозата може да е трудно. Необходими изследвания са магнитно-резонансна томография, физикални тестове, кръвни изследвания и очни прегледи. Тези изследвания могат да послужат и за проследяване на МС след диагнозата. Може да водите дневник, за да следите всичките си симптоми. Това ще ви помогне да забележите евентуални промени и така да помогнете на лекуващия лекар. Има 3 вида МС и те се различават по това как се развиват във времето. Пристъпно-ремитентната МС е най-често срещаната форма. При нея има пристъп от симптоми, които могат да продължат 24 часа или повече. При този вид МС инвалидизирането и увреждането се увеличават постепенно с времето. Ако сравним скалата на болестните промени с увеселително влакче, височината на релсите е нивото и степента на увреда. Дължината на релсите се увеличава с времето. Пристъпите са като високите части на релсите. Не е задължително да има увеличение на инвалидизацията след всеки пристъп. Възможно е да се възстановите напълно, но понякога възстановяването е само частично. С времето височината на релсите се повишава трайно. Вторично прогресивна МС. При нея заболяването напредва прогресивно след всеки пристъп. Някои хора с пристъпно-ремитентна МС може да преминат към вторично прогресивна форма. Отново, ако сравните графиката с увеселително влакче, след всяко покачване височината на релсите се увеличава без междинно спадане. При първично прогресиращата МС хората не получават пристъпи. Симптомите постепенно и непрекъснато се влошават с течение на времето. Това прилича на влакче, което винаги се изкачва нагоре. Важно е да разберете какво е пристъп. Може трудно да разберете, че получавате такъв. Пристъп е всеки нов симптом, който изпитвате, или влошаване на вече съществуващ, който трае 24 часа или повече. Свържете се с лекуващия лекар или медицинска сестра при първа възможност, ако смятате, че получавате пристъп. Въпреки че няма трайно излекуване на МС, има редица терапии, които могат да ви помогнат. Има 2 основни вида терапии. Такива, които лекуват симптомите, и терапии, забавящи хода на заболяването.
Симптоматичните терапии облегчават симптомите и ви помагат да се борите с пристъпите. Болест-модифициращите терапии помагат да се подобрят симптомите, могат да намалят броя на пристъпите и да забавят прогресията на заболяването. Проучвания показват, че колкото по-рано започнете болест-модифицираща терапия, толкова по-бавно прогресира заболяването. Представете си МС като айсберг. Това, което чувствате, е частта над повърхността, включително симптомите, които може да изпитате като умора, загуба на равновесие, болка или тревожност. Промените, причинени на нервната ви система от МС, са тази част, която остава скрита под повърхността. Болест-модифициращите терапии помагат и при двата вида симптоми. По време на лечението може да не усетите директно ползата от него. Има много информация, която може да научите след като ви поставят диагнозата МС. Ако имате въпроси, може да ги запишете и при среща с лекуващия лекар да ги зададете или да получите информация от проверени източници.